поканвам чрез тебе и вашето предаване всички хора, защото входа е свободен. Искаме да стане голям купон, искаме да направим наистина страхотна промоция, концерт, всички песни ще бъдат изпълнени. Mm-hmm. Водещ Пепа Николова, голяма приятелка ни е. Ще има и наши колеги, които ще ни поздравят по една песен между частите. Ще стане наистина. Да, и малкият Анджи, неговия син, на който посветихме албума на 8 години. А вие имате някакво парче с него? Да. Той всъщност ще изпее рапа към парчето, на готино парче се казва. И ще изпълни още едно рап парче самостоятелно. А вие сега какво ще ни изпълните? Сега мога ли аз да изпълня нещо самостоятелно? Може, разбира се. Искам да изпълня за главната песен, която вече стана хит по БГ Радио и по Хоризонт и вече се върти. Ти самостоятелно, аз пък после за теб имам, за да се компенсират нещата. Една изненада, но ще видиш след малко. Добре. Надявам се, ще ти е приятно. Добре, добре. Колко ти хубава, господи. Обичам това парче. Аз няма да се сърдя. Обичай ме, и да си зла, и да си зла, и да си зла, обичай ме, обичай ме. Колко си хубава, Господи, колко си хубава. Непрекъснато си хубава, хубава. Най-хубава си в стаята, в тъмното, кога погребена, потъва в коси. Очите ти колко са хубави, колко са хубави.
косите ти колко са хубави, Господи хубави. Колко си хубава, Господи, колко си истинска. Колко си хубава, Господи, Гала! Благодаря ти, благодаря ти. Сега обаче изненадата няма да е толкова за теб, колкото за Бойко. Обърни се насам, ей така ще се дръпнем към видеостената. Ела при мен, Бойко, защото разчитам на теб. След малко нашите зрители ще разберат много за стрелбата. В лището гледа Таня, нашата репортерка, която се подсеща да не пропусне нещо, да попита. Танче, здравей! Здравей, Гала, надявам се, че ме чувате и ме виждате добре. Чудесно те чуваме и те виждаме. Значи ние се намираме в стрелковия център на базата на МВР. Тук при мен е малко шумничко, не знам дали ме чувате. Чуваме те, трябваше ли добре. Си да си в стрелковата база на Левски? Да, би трябвало, обаче поради техническа невъзможност не можахме да го осъществим. И затова сме много благодарни, че стрелковия център на МВР бяха така добри да ни осигурят терен, за да можем да осъществим все пак това живо включване. Танче, аз съм заедно с братят Неделчеви тук, гледаме те много внимателно и Бойко, тренирал ли си стрелба? Ами да. Ето, Бойко е тренирал всичко и стрелба, но пък аз още не съм, така че ще ми помагаш в този разговор. Сега да мога, да. Абе аз доколкото виждам тук, не ми се струва чак толкова трудно, но все пак мога да попитам някои от младите състезатели, които в момента се упражняват. Той на мен всичко, като гледам така, ми се струва не толкова трудно. Ти как си облечена, това нова дрешка ли или нещо специално? Това е някакъв специален костюм. Тук има и други състезатели, които можете да видите с такива костюми. Мога да попитам, ако желаете някой от тях, за какво точно са предназначени. Искам ми се, разбира се, да ги видим, да видим обстановката и да чуем някой от тях. Здравей, би ли ми казал за какво са предназначени тези костюми, с които, на които, на мен ми, от които и на мен ми предоставиха, с които и ти си всъщност в момента? Ами за по-голямо удобство. Тук в момента на моята шуба няма, обаче неговата. Има гумички, които е по-удобно при стрелба. А не трябва ли да имат и нещо на ушите, Таня? А не трябва ли да имат и нещо на ушите, пита Гала? Ви се слагат едни такива неща? Или той е при малко по-друг тип стрелба се използва? При по-голям калибър пушки. А ние в момента се намираме в помещението за въздушна стрелба. Затова не е чак толкова шумно. С какво стреляте в момента? Какво е това оръжие? Как се нарича? Ами това е въздушна пушка 4,5 мм. Защо се казва въздушно? Кое е въздушното? Другите пушки какви са? Кое е въздушното на пушката? Защо точно въздушно, така? Защото стреля с въздух. А другите с какво стрелят, Танче? С помпа. А другите с какво? С какво стрелят? И всички ли стрелят с въздушни оръжия в момента? Пистолетите стрелят с газ, с зареждане. Аз искам да попитам ето това момче, което в момента се е съсредоточило, ще го прекъсна. Ти от колко време стреляш? 3 месеца вече. Вече усещам как. Нещо мисля, че не те чуваме вече, Танче. Не знам какъв е проблема. Не ме ли чувате? А сега те чуваме. Така. Момчето не чухме. Да. Отново. Не знам какъв е този номер, Танче, но продължаваме да не чуваме момчето. Теб те чуваме идеално. Я пробвай отново. А момчето не се чува, така ли? Да, момчето превеждай. За съжаление, не знам. Абе... Ми трябва да се целите в черния кръг, който изглежда доста малко тук. И първият път, като дойдох, едва го оцелвах. Вече само в него цели. Танче, искам ми се преди... десетка и осмица. Искам ми се преди да вземеш какъвто и да било урок, да те видя ти какво ще оцелиш или ти вече се поупражнява. Не, не съм се поупражнявала. Този път не съм с едни гърди пред тебе, както винаги. Но мога да опитам наистина без абсолютно никакви тренировки. Не, ти, за съжаление, буквално винаги ще си едни гърди пред мен, но това е една друга тема. Добре, аз ще... Аз ще помоля това момче да ми помогне да направя един опит все пак. Би ли ми помогна да направя един опит да уча все пак? Какво да ти помогна? Не искам да ти обяснява. Искам да вземеш оръжието и да се целиш в черната мишена. Така ли казва момчето, че е много малък кръга. Я да видим какво ще оцелиш. Какво правиш, Танче, сега? Ага. Не казва.
Бойко, трудно ли е? Стрелял ли си с въздушна пушка, докато Таня се... Не, трудно. Той е като при стрелбището. Те също са въздушни. Ага. Само че те са малко по-тежечки. А това, което съм чувал, че рита пушката, така ли е? Да. Не, рита. Рита, какво значи? Таня да не падне сега по гръб? Ами, тя си има откат. Значи, пръстанена спуска. Самата стрелба леко отива рамото назад. В рамото ти удря. Те затова тук да. Обяснявам четко, че има гумички в... Ме то въобще не е опряла в рамото. Танче, опри в рамото пушката. А опряла ли ти е прошкъсно? Благодаря и на вас. Благодаря. И то много. Да, и успех ви желая до вечера на промоцията. Сигурна съм, че ще имате всъщност успех. Така, вие пък ми стискайте палци, защото сега стартира рубриката Споделете с нас, в която зрители имат право да казват всичко абсолютно, включително и да не ни харесват, разбира се. Искаме да ти оставим албума и на целия екип, защото знам, че го харесахте. Чашките обаче са за вас, ще ги дам. Аз се връщам обратно и припомням телефон.